Здравейте, скъпи приятели, на поредицата тука е така. Завръщаме се вече с три камери, два микрофона и даже по един гост всеки път. До мен е един много голям български журналист, голям български рекламаджия, може би политик, господин Теодор Михайлов. Здравейте. Здрасти, шефо, и на теб, и на твоите зрители. Малко така бутафорно те представихме. Дай три думи да кажеш, пък кой си? Голям български учен и политолог, изследовател. Дълбок изследовател на политическата реклама. Това съм аз. Всяка година създаваш една уникална класация, без аналог в българското интернет пространство, в която ти събираш най-абсурдните плакати и кандидатури за власт. Това от колко време го правиш и как ти хрумна въобще да правиш нещо подобно? Това лошото е, че то виж как звучи всяка година правиш. Представиш си, ние не те наистина до така степен ни побъркаха всяка година да има избори, че ние всяка година трябва да правим класации. На мен изобщо не ми се прави тая класация. В местните избори участват около 40 000 човека всеки път. Да. 40 000. Представи си, това са 40 000 фотосесии, 40 000 послания, 40 000 хора, които от тях винаги има няколко хиляди, които искат страшно много да блеснат. Любопитно е да отбележим, че класацията се казва изборни дебили. Това значи ли, че забелязваш една градация в дебилщината напред във времето? Да, забелязвам. Лошото е, че тая дума дебили преди 10 години, когато съм почнал да правя класацията, не беше чак толкова обидна. В смисъл, дори си беше такова като приятелско, нали, арабе дебил. Сега на последно време, времената, нали, поне се минат и тая дума стана много обидна. Някакви хора ми се пишат, че ще ме съдат, че ми пращат призовки и някакви, защото си ми нарекал дебил. Аз, по принцип, не... дебила се обижда, като го наречеш, че е дебил. Аз, да. Но умният човек не би се обидил, ако му кажеш, че е дебил. Разбира се, каквото и да ми кажеш на мене, аз няма да се обида, защото аз много добре знам кой съм. Нали? Но последва се обиждат много повече. Стане ли дума за политика, хората рязко губят своето чувство за хумор? Рязко, да, факт. Факт, защото изведнъж си мислят, че трябва да изглеждат по много сериозен начин, трябва да бъдат костюмирани с вратовръзки и да излежат толкова сериозно, че все пак те ще управляват нещо голямо като държавата и вече нямат нищо общо с това, което са били преди. Много, много важен въпрос искам да те попитам преди да сме минали към класацията, понеже със сигурност познаваш доста от политическите лица в България. Можеш ли да ми кажеш кои са тези, които имат чувство за хумор, ма говорим така от най-популярните, и кои са тези, които нямат такова, независимо от партийната им принадлежност? Аз не искам да говоря конкретно с имена, защото те, някои от тях са ми приятели, аз съм се шегувал многократно с тях. Общо взето, интелигентните хора имат чувство за хумор. Най-много на майтап не носят патриотичните, националистическите партии. Да. Те най-много са ме заплашвали, блокирали, плашили са ми, че като се видим, ще ме бият много пагиткаджи. Да. Те са страшни. Само като са много, разбира се, поединично са котенца. Каква е закономерността тук? Защо се случва? Защо патриотизма не може да бъде с чувство за хумор? Те си предават някаква сериозност, някаква историческа тежест. Съдбовност. Имат си, искат да върнат България на три морета, искат да няма гей парад, искат да няма джендъри, искат някакви неща, които тях много ги плашат. Моля те, плаши гей парад. Това е толкова смешно. Страшничко си. Знаеш кога ще е страшничко? Ако имаш съмнения за себе си. Дали това няма да събуди някакви такива страсти явно, които аз постоянно поне ги обвинявам, че, нали, като не са сигурни, че мога. Защото ти като гледаш гей парад, няма как да станеш гей. Нали? Ако си гей, си гей. Но ако не си гей, гей парада няма да направи гей. Но ако не са сигурни в себе си, по-добре да не го гледат, защото наистина могат да станат. Тъй като наистина си събрал уникални неща, нека лека по лека пък да преминем и към най-гледаното меме от всичките, нали така? Скъпи приятели, няколко думи за спонсора на клипа Surfshark VPN, VPN-ът, който сменя твоя IP адрес. Докато го казвам, осъзнавам, че всички VPN-и сменят твоя IP адрес, но както и де, този е най-добрия гаранция. Сега ще ви кажа няколко много яки негови функции. Едната е Surfshark Alert. Тогава, когато ти влезеш в гаден сайт и прихванеш нещо от него, Surfshark ти сигнализира, че твоя персонална информация може да е изтекла. Мене, ако ме питате, направо правете Surfshark One, което е апгрейднатата, апдейтната версия на Surfshark. Тя идва с антивирусна програма, а разликата в цената е нищожна. Друга голяма кирия с Surfshark е това, че можеш да избягаш ценовата дискриминация, защото много самолетни компании обичат да
помпа цените на самолетните билети от определени дестинации. Съответно, ако искаш да пътуваш от България за Франция, може да влезеш, да кажем, от Алжир и по този начин цената ти да бъде далеч по-ниска. И не на последно място, повече филми и сериали в платени платформи като Netflix, HBO Go и така нататък. Това е възможно, защото всяка страна си има своя отделна галерия и ако искаш да гледаш, да кажем, немския Netflix, трябва да си пуснеш Surfshark VPN на Германия. Припомням, че с един профил можеш да използваш неограничен брой устройства. Това са таблети, телефони, GSM-и, както биха казали булварите, компютри, настолни и лаптопи и така нататък. А с промокода ЧЕФОВ вземаш до 6 безплатни месеца, 4 безплатни месеца за Surfshark, 5 безплатни месеца за Surfshark One и 6 безплатни месеца за Surfshark One Plus. Ами най-гледания плакат. Това е една компилация от видеоматериал на Антон Хекимян, който има най-много реакции. Той има някъде около 2000 реакции в момента и е временен водач. Това е една компилация от едно видео на Антон Хекимян, рекламно видео, където той обяснява какво ще направи в София, в което аз забелязах някакви фрапиращи грешки, които мене лично ме същисаха, аз ги гледах няколко пъти и не можех в началото да повярвам. Искаш да ми кажеш, че това е оригиналният клип на ГЕРБ с скоро сна, написано без Т. Да, това е оригиналният, аз съм го... Шигуваш. Леко ми идва неграмотен. И после ще са мои основен приоритет. Мои основен приоритет, да. И околовръстният път също е много интересно, между другото. Не знам дали знаеш къде е околовръстният път. За три думички поредни имаме три правописни грешки. Човек, аз мислех, че е някакво интернет меме, не е официалният клип. Не, това е официалният. Това е шоп. Тук не говорим за дезинформация или някаква фалшива новина. Всичко в тази класация аз съм го проверил. Проверил съм дали кандидатите са кандидати, проверил съм дали материала идва от самите тях, защото нали, може да от конкуренцията, за да наклепаме някой, но да. Абсолютно всички материали си идват от самите кандидати, те са регистрирани в ЦИК като кандидати и идват от тях. Това нещо съм го свалил от TikTok канала или от Facebook канала на ГЕРБ София. Очевидно огромният екип, който стои зад Антон Хекимян, не допуска. Аз не искам да ги обиждам, че са неграмотни, но не мога това нещо да е било гледано от стотици хора и да бъде пуснато така. За мен това е, като имате предвид, че това наистина е най-голямата партия. Нали? Това е победителя, това е най-голямата партия. Той е неуважение към езика, майре да не хващам още тази тема. Господин Михайлов, тук ми става тъжно, така да. Че искам да ми стане смешно. Да видим другото. Кандидат общински съветник Явор Гънчев. Супер. Каква е концепцията на този човек за управление? Не става ясно каква е концепцията за управление, поне от този рекламен материал. Аз мисля, че той участваше и в 2015 година и 2019 последно. Последно се поправя 2019 и пак беше на, не знам дали не беше на черен кон. Може би тогава не е влязал, сега е решил да бъде на бял. Може би иска да е рицар на белия кон. Той периодично се появява така с кон. Той всеки път се появява с 30 успехи. Мисля, че той има някаква школа, която се казва Багатур. Старобългарска школа, стрелят се с лъкове, бият се с мечове. Тук е готино. Тук гласувам за. Аз също гласувам за, както се вижда и зрителите са гласували. Той има малко по-малко реакции от водача Антон Хекимян. Па си Стара Загора. Тук не са до. Аха, разбирам, просто не са домисли, че трябва да напишат спаси. С черно С. Ами. Понеже. Да, какво? Как го разбираш това? Тук имаме масово, между другото, в рекламните материали няма името на самия кандидат. То тук можеше да е само тялото на самия кандидат и щеше да е достатъчно ефективно. Да, има го по други материали, се намират и това, нали, ако някой иска да се разтърси, разбира се, но за мен е абсолютно непонятно да имаш рекламен материал, в който просто да има един номер. И отдолу да напишеш паси Стара Загора. Тук повечето мъже биха. Повечето мъже, ние също дали бихме. Дали биха гласували или бихме. Нещо друго, не е ясно, но биха. Бихме, но въпросът е дали ще пасеме след това и какво ще пасеме. И кой ще ни, нас ли ще ни пасат и ние ще пасем. Защото ми пука. Това е готино. Тук също няма име, не знам ли забелязваш. Да. Ама, е... Има ли нужда от представяне четвърто на място румънеца, беше, кажи ми. Ами, да, има. Няма, ама румънеца, а как му е името? А 18 годишния, знае ли според теб румънеца? Мисля, че не. Трябва да питам дъщеря ми, между другото. Тя е точно 18. Ало? София? Да? Ти знаеш ли кой е румънеца, бе? Ами, да. Кой е румънеца? Е, румънеца не е ли този от твоята класация? А, ти го знаеш от моята класация. Ти иначе къде да ми изляза тия хора? Довиждане. Довиждане. Правос!
Само това не съм очаквал от тебе. Виждаме, че румънецът е познат на малото поколение от моята класация. Да, иначе не. Защото ми пука и има, виж, забележи, има шапка. Човека е облечен с официалния си костюм. Не, той е газар, аз му симпатизирам. Има рицарска брошка. И изведнъж се появява бейсболна шапка. Забелязваш ли го това? Човек гениално е. Имаме контраст между папионка и бейсболна шапка, и защото ни пука, ама какво му пука? Пука, ме ми пукат коленете, примерно, защото съм на години. А, то вярно бе, човек. Има то хаштаг, това ли е за игравката? Хаштаг пука. То е да ви като... О, коалиция граждани за общината. Я да видим тук тези симпатични кандидати за власт. Има и включително един човек с дама с черна, т.е. светнокожа дама, да съм точен. Но да. Кое е любопитното тук? Тук любопитното е, първо е водача, който се казва Кирил Гумнеров, който след малко ще го видите. Той също е в самостоятелна кандидатура, в самостоятелна номинация в изборни дебили 2023. Има изключително нестандартни идеи за политическа реклама, вие ще ги видите. И цялата му листа е, ако се загледате, има невероятни образи. Ама те наистина са невероятни. Имам... Кой ти е любимия? Еми, разбира се, това, този има едно момче с младка. Да, да. Ама това явно е така плажна снимка, нали, от някой изрязан си, имало и още хора. Аз бих го слово за граждани за общината, да ти кажа какво е това. Кмета от преди малко, от граждани за общината. А защо е сложил това такъв ефект? Защото той си е написал на тази визия, си е написал, че идва страшно време за тия, които са управлявали преди него. Доста той, се е постарал тук, Photoshop skills level. Какво беше? Аз идвам, и Ада идва след мен. Нещо от този сорт е и си е пуснал някаква така диаболична визия. Червена. Да, постарал се е определено. Да. За нова млечен кухня, за малките деца и екологична храна за учениците. Този господин е твоя, предполагам. Смисъл... Не, аз не го познавам. Ага. Не знам кой е. Изключително добра идея за млечна кухня за малките деца. Има име. Виж, тук вече тренда с липсата на имена е приключил. И изведнъж виждаме една снимка на Фили и с лютеница с настъртоциране. Което според мен няма много общо с млечната кухня. Ами няма. И това са просто едни 20 фили, които участват в изборите, разбираш, и това е... Да, и защо слага 20 филии вместо да сложи себе си, например? Защо той приоритизира лютеница с сирене и хляб не пред знам. Себе си? Еми показва ги, може би ще показва какво ще носи на децата след като изберат. Не знам. Скъпи приятели, вече ви казах за моята идея за общност от будни, млади и адекватни българи, на които им пука за страната, искат да се развиват в нея и да се срещнат с още хора на едно място като тях. Така че това беше моята логика да направя какво? Клуб Лъв, това е нашата затворена Дискорд група, в която правим, бих казал, много полезен нетворкинг. Вие можете да влезете в групата в Дискорд, когато се абонирате за мен в Patreon и този своеобразен членски внос за нея ще ви осигури ексклузивно съдържание от моя страна, както и онлайн срещи с мен, с други гост-лектори, ако мога така да се изразя, и включително ще получите уникален шанс да отидете с мен на планина, на бар или да си губим времето заедно и да играем тъпи компютърни игри. Специални благодарности на Владо Минчев за незаменимата подкрепа, която той осъществява с канала. Той е нашият цар лъв. Може да станеш абонат в Patreon, да подпомагаш и ти процесите. Същевременно ще получиш и достъп до затворената ни група, а може и да те има и в финалните надписи. Този път ексклюзивното съдържание за Клуб Лъв е как аз и Теодор Михайлов реагираме на тиктоци на БСП. Какво се случи тук? Не, брат, стига, бе, човек, какво е това? Добре, че има избори, че да ги видим тия неща. Отивайте да гласувате. Отивайте веднага да гласувате. Добре, ще отидеме да гласуваме. Не можеш да го отречеш, че е артистичен, наистина. Е, артистичен е като стол в Икеа. Български глас, Съюз за свободните демократи. Да. Тук път тренда с липсата на име продължава. О, това е български лейбористи. Това за първи път го чувам. А, да, лейбър. Вау! Човек, ние сме много на запад, бе. Не, обаче, виж, тук имаме и Земеделски народен съюз.
Не ми казвай, че е случайна комбинацията от красиво изглеждащата жена и нейния преференциален номер. А, преференциален номер е 114. Тоест, бъркаш се. Номера на, и ти се разсейваш и аз. Да. Номера на партията е не случайен. Това е 69. Кой мисли за политика в такъв момент, обясни? Очевидно е земеделка, между другото. Аз винаги съм си представял земеделците точно по този начин. Винаги съм си ги представил. Не, според мен трябваше да сложат на този номер един истински земеделец. Да. Алтернативно на гражданите. Добре, човек, извинявай, този 101, как може да застане като наистина някакъв и точно като тениска, която след нощен клуб не може да си я сгънеш, дори да, цялата да, от да. Цигари, нали? Много са забавни всичките. Аз мисля, че тук има няколко кандидати с една въртовръзка. Мисля, че Фехиман може би общо има 3 и те са ги събрали за цялата листа и са си ги разменяли. Не, хубавото е, че са си написали, че това е алтернативата за промяна и иновации. А, иновации? Това можеха и да не го пишат, защото ти просто като ги видиш тия хора, разбираш, че това е алтернативата за промяна и иновации. За мен. Няма нужда. Има тук неща, които се. Идва новото тук време. Това е иновацията в човешки лик, брат. А също така, мен ми е най. Това ми е едно от най-любимите имена на нови формации. Алтернативата на гражданите. Всички градове има някакви местни партии, които се явяват с тая регистрация. Но ти знаеш ли каква е алтернативата на гражданите? Каква? Селените. Не те е срам! Държавата, това сте вие, аз съм една от вас. Тук имаме мести избори. Една дама. Мести избори. Дама от Кърджали, от Има такъв народ, която мести избори. Мести ги, явно и мести от Кърджали до Смолен и обратно. Тоест, химикалката е много символизираща, разбираш ли? Това е символ на промяната. Аз мисля, че тя просто искала да направи някакъв такъв по-интересен ансамбъл, така да има няколко неща. Уникален фъншуй е това, брат. Това не знам дали е било плакат, знаме или покривка, върху което просто е взял една паспорт. Хвърлила една паспортна снимка върху емблемата на Има такъв народ, след което се е сетила, че за да го брандира още по-силно и да постигне още по-остър ефект, е хвърлила една химикалка, която е поставена обратно. Не знам дали даже. Това не е човешко. Обратно е поставена. Виждаш ли, ти не мога да го прочетеш? Не мога, да. Ако застанеш на челна стойка, ще можеш. Адвокат Здравко Паскалиев ли? Какво е това? Ами, то. То няма значение какво е това. Как можеш да си сложиш такава снимка, да започнем от там? Адвокат Здравко Паскалиев е трябвало да подаде някаква снимка в някакъв политически щаб. И той е казал, ей, сега ще ви подам една снимка. Разхождал се по главната в Русе, штракнал си едно селфи и е казал, ето ви снимка. Те са му начаткали с това червено, което ни то не се и вижда, нищо не става ясно. Тук защо това е събрал въобще някакви харесвания в класацията ти? Кое е странното тук? И защо, как може да цъкнеш харесване тук? Аз, между другото, за първи път в агитационен материал на някой виждам да е написал име на друга партия, от която не е. Тук за първ път не казваш за какво си за, а някой, който е написал за какво е против. И партия, която все още не е предсакал. Да, за сега. За сега. За сега. Не се знае нищо за бъдеще. Това са според мен бъдещите творчески планове. Сега мисля, че той си направи нова партия, която се казва Меч. No, страшно име. С Гешев ще се бият за това име, защото големи мечове, изведнъж всички се оказаха, че са някакви рицари. И всичките са патриотично консервативни. Дончо или... Дончо ли е това? Това е възраждане от Нова Загора. Кой липсва? Дончо Колев. Дончо е преценил, че нали, няма смисъл да се показва. Еми, Дончо край тунайт. Не са го махнали, всъщност, него изцяло. Са му оставили кръгчето с номера и името. Има кръгче номер, има, но него го няма. Може би нямал, сега възможно е да няма и телефон да си направи селфи, като адвоката в Русе, който е штракнал и веднага е изпратил по Viber снимката си. Абсолютно е възможно. Истината, че и точно в средата. Абе, много е хубаво, много е красиво това. Велико е, много велико е, гениално. Това е една прекрасна госпожа. Тя е фолк певица. Това да не е онази. От едно време. Да, това е Тане Боева. Тя е същата. Тане Боева е същата. Тя изглежда по-млада от... Ами тя се подмладя. Тя е като странния случай на Бенджамин Бътън. Тя е един Бенджамин Бътън в български, в старозагорски вариант, в не който мога да я познаят, с година на година, с година на година става все по-млада и предполагам, че на следващите избори вече ще бъде тинейджър, а на последващите може би ще бъде невръстно дете. Може би ще бъде в бебешка количка, която някой друг ще бута, за да гласуваме за нея. Мадлен Минова, ученик. Това не е истинско. Не, истинско е. Истинско е. В Горна Оряховица това е кандидат, регистриран на 119-то място. На 19-то място, нали, с бюлетината на... Добре, това... хубаво. Толкова ли хора отсъстват, които да управляват? Тя е в 12-ти клас.
Тя е 12-ти клас. Обаче има 18 години и има право да се кандидатира. Какъв опит има по длъжността според теб този кандидат? Предполагам, че била класен отговорник по някаква класна работа или физкултурник. Това е много хубаво. Това беше на финала, в последния ден на кампанията, където всъщност тук номинацията е за инфлуенсърката Николета Лозанова, да, която изплющая тази снимка в подкрепа на. Обаче аз бих я поздравил, защото малко публични личности в България изразяват гражданска позиция, каквато и да е тя, а това е гражданска позиция. Да, тук за всички, разбира се, завиждаме на Антон Хекимян, защото Николета не се снима с нас, а се снима с него. И не заявява гражданска позиция, за теб или за мен. Да, и ние, за да му го върнем, на него го номинираме в тази антикласация. Като хейтери тук от някакво мазенце. Ние пари не крадем, нас друго ни влече. Да. Това са големи сладури. Това са едни супер гасен и тежък фен между живота на тях. Да. Мисля, че са един момчета от Варна. Точно така. Правят едно забавно предаване. Точно така. Кварталната батка. Решили са, кандидатирали са. Само да ти... Ама те наистина са кандидати. Те наистина са, това са, те са кандидати истински. Регистрирани са. Проверил съм ги всичко. Всички кандидати тук са регистрирани. Те наистина човек, са регистрирани. Е, те са обрали някакъв вод със сигурност. И са си на... Вероятно, дай Боже. И най-интересното е, че плакатът им е много по-сносен от този на истински кандидат. Да. Истински комикс плакат. Аз съм фен. И на този плакат съм фен. Искрено ме забавляват. Веселка Маринова, победител във фермата. Е, това си е естествено директно в CV-то, нали, щом си спечелил реалити формат. Просто няма как да не можеш да управляваш хората. Прекрасна презентация. Победител във фермата. Да. Виж как са си сложили ВМРО. Победител във фермата, това е положението. Абе, има и по-лоши неща в тази класация от това. Кюстендил може повече, бюлетина за... Е, човек, стига. Не, това е абсурдно. Това е кмет, да. Кмет не можеш да ме убедиш, че това ти не си го направил на Paint и да го качиш от своя име. Ами не. То всъщност това са две визии, компилация от две визии, но те бяха, понеже не можах да преценя коя повече ми харесва и викам, че ще ги сложа и двете, за да може да видим човек с отрязаните крака на бял фон и горе, какво се случва, преференция, как е това беше, една снимка струва колкото 1000 думи. Мога да кажа толкова много неща и толкова биха били груби част от тях, че бих преценил да продължа нататък. Ново 69-ти номер, тук отново така заигравка очевидно с мъжкото подсъзнание. Тук може би мъжкото подсъзнание ще се насочи в някакви други величини, защото няма да хареса това, което види за първи път. Във Варна, между другото, беше много логично да се падне. Вие видяхте в началото, имаше едно русо момиче. Тук обаче изведнъж се губи цялата логика и попадаме в друга реалност. Да. Тук също имаме прекрасен фотошоп. Какво значи? Ти не мога го прочетеш това, бе, човек. Кандидат... Това е възможно най-нечетливо. Не, има и по-нечетливо. Какво е това, бе, човек? Еми, това е един кандидат на неутрална България. Очевидно, човек е неутрален, който е с подкрепата, мисля, че на русофили за България, на комунисти за България. На... Извинявай, че го кажа, ама това са всякакви уроди. Наистина. Това не са... случайно, да. То се зове изборни дебили. Аз напълно те разбирам, защо си дал такова име. И то е абсолютно закономерно и дори не е грубо. Подхожда, но се обиждат някакви хора. Най-много се обиждат участниците. Това са кандидатите в Стара Загора, където са се снимали на... Това е рисунка, между другото, това е масло. Ако се увеличиш, това някой наистина ги е нарисувал на фона на интец. На мен не ми е забавно, чак ми е тъжно как се експлоатира. Еми, те сега ще възраждат, в крайна сметка, да, като вземат властта, ще задължат народните представители да ходят с носи, с потури и там да танцуват хоро преди всяко заседание. Време е за ново начало и точно догадвам. Това е много хубаво. Да, кое е новото начало на ДПС? Еми, ново 30 начало. Години във властта са тия маняци, не са мръднали от там. Нови избори, нов Доган. Аз помня едно тяхно лого преди години, може би и ти го помниш, то беше, т.е. нали, слоган за изборите, разумът побеждава. Да. Най-разумните само за ДПС гласуват. Това е един цитат от... Който е абсолютно прав, между другото. Абсолютно, също хората много трудно ги намират. Те търсят туалетни, не ги намират и всичко това, което трябва да правят в туалетните, да го правят извън туалетните и затова цяла София прилича на една голяма туалет. А, човек, извинявай, около Народния театър, наистина една от най-хубавите градинки в целия град, то те лъха на амоняк постоянно, разбираш ли? Да. Там, между другото, няма туалетна. Има химическа туалетна, която е като туалетна от ужасите, буквално. Там е по-добре да не влизаш. Това е шот. Тук не са го преценили малко, а?
Не, не, виж, тук е интересното, че това е видео, което е записано, в което Хекимян казва, че безопасността на движението не е моя кауза, а мой основен приоритет. Да. След което си пали колата и тръгва. И не си е сложил колана. И аз го гледам това нещо и казвам, не, това не може да бъде, не може да бъде, не може да бъде, не може да бъде. Разбира се, те са се усетили примерно на третия ден в ГЕРБ и са сменили и са махнали този кадър, но аз го имам записан в коментарите, зрителите могат да се убедят, че не е лъжа това, че той шофира без колан, въпреки че това му е каузата на живота, безопасното движение. Тук аз знам, че обикновено тия дилери, които не са към мафията и мрежатушите, не мога да гарантирам, разведеш, че същото се е случило и стане кръстева. Тя, знаеш какво, все едно има някаква плувна шапка, която ние не виждаме. Абе, някой фотошопър просто се е изгаврил с нея и е резнал. Не мога да удържиш ушите на някой. Политическа партия Правото. Еми, Правото. Сега поредна HD4K снимка. Жестока снимка, обратното на кривото, това е Правото. Остави снимката, не е лошо да прочетеш какво предлага човека. Даже един за всички, всички за един. За спасение на Разград от, о боже, мисли, обезлюдяване. Това звучи така, се едно той ще ги опложда, брат. Имаме трета точка, в която излизаме от Европейския съюз и НАТО. Ага, каква е на Разград? Изкарва България от ЕЦ и НАТО. Ой, отива, нали, предлага да се проведе референдум, събира подписи, 500 000 ги не, събира. Не, не, не отива никъде, бе. Те го избират за кмет и той изкарва България. Няма предложение за референдум. Човека ги вади, става кмет и ги вади, той знае. Мале човек, наистина, що хора се кандидатират за власт? Наистина, аз... Защото сигурно насякъде, по цял свят е така, има, интересни са и другите му. Аз мисля, че най-любимото ми, най-любимия ми негов приоритет е връщането на Златния Орфей. И магистрала между Варна и Разград и Русе, за да могат туристите да идват по-бързо. Човека действа с замах. Това Бенчо е... Бенчев. Бенчо. Отдолу му се вижда някаква марка, то някаква щампа. Мисля, че тук дори е... Коен, мисля, че тая марка. Ами мога ли да то спомена, наистина... че е изключително безвкусно облекото на този господин или? Не, много е стилно. Много е стилно и така отговаря на неговия цялостен облик. Не знам дали знаеш, виж каква интелектуална физиономия има. Виж, много е трудно хем да си искрен, хем да казваш нещо положително за хората. 69 и той е 69. Опи, опа. Това се едно гледам някакъв тикток. Да. Еми, тук пак имаме селфи. Между това е селфи от някаква кола. Какво значи това, бе, човек? Всяка сутрин, като се събудя, проверявам дали случайно нямам 3 тестиса. Айде, няма нужда, хаштаг дишай. Човек, това са някакви рандом думи, които са събрани в изречение. Какво иска да ми каже този? Понеже е кандидат, ти проверява дали няма 3 тестис. Това е съвсем нормално, между другото. Не го разбирам. Еми, аз... се опитвам. Аз също не го разбирам, но се опитвам. Аз между другото винаги се опитвам да разбера хората. Човек. Ето, хората са различни, той кандидат е различен и той си проверява дали сутрин става и се проверява. Ти като се кандидатираш, ти се случват много интересни неща. Ти кандидатирал ли си се някога? Еми няма как да знаеш. Не, аз мисля да стана и да си изляза. Добре. Добре, стани, излез. Ама не можем да го обвиняваме. Човека търси нещо. Всяка сутрин и го казва на своите избиратели. Това е потвърждаване. Тук имаме... Да говорим открито. Кандидата за кмет, сега вече не си спомням. Заради фалшива... Арестуван заради фалшива валута. Кандидата за кмет на Дупница, от Възраждане, подкрепен от Възраждане, беше арестуван тук на първата седмица, защото Европол го издирвала примерно от 15 години. А и той се кандидатира и Европол разбира оттам. Ема ти си Дупница, никой не да търси. Ти знаеш, брате Гареви, търсиш ли ги някой? Ти си починал от естествена смърт в Дупница. Да. Въпреки че казваха, че е някъде. А то там никой не да търси. Даже тук не само, че не те търсят. Тук ти се кандидатираш. А човека също така през това време е работил и като пожарникар, което е към системата на МВР. Велико. Какво интересно имаше в тази снимка? Даже не знам защо е паднал. Може би ансамбла. Тук трябва. Блузата, вижте, знаеш какво, според мен трябва да наложим някаква цензура в тази класация, защото започват да излизат наистина някакви много тъмни недра на българската политика. Не, има някакъв сексуален заряд. Това декулте и тая рокля. Тя виж как е изрязана като с ножица за цъка, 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 цъка. Това между другото наистина може да изляза снимка изрязана с ножица и след това да я снима върху някакъв бял фон. Това е целият плакат. Ако някой ме мрази, нека ме мрази. Не скролвайте. Не съм роден да угаждам на всички. Тук не скролвайте. Аз мисля, че това е куката. Куката от подприкритие. И това е мисъл на куката от подприкритие. Няма да проверявам, защото съм сигурен, че е така. Това е бюлетин за общински съветници. Това е българският Майк Тайсън, очевидно. Скъпи се граждани на Кнежа. Точно така. Питайте какво Кнежа ще направи за вас. А какво можем да направим за едно
за доброто развитие на Кнежа. Виждаш му физиономията и му вярваш автоматично. Еми, аз казваш си, да, това да е моят човек. Малко тегъв изглежда, аз не бих отказал да гласувам за него. Да. Ако ме помоли, не бих му отказал. Отворена среща. Това е кандидата за кмет на Възраждане на София. Кандидата то кое за... е мемето и кое е интересното? Името на квартала. Бутонец. Да. А това е истински квартал. Той е Бутонец. Бутонец. Е, има Бутонец, но не знаем дали това е Бутонец. Бутонец може да е нов квартал. Може да е квартал, в който живеят само почитатели на Костя Копейкин и на Възраждане. Да не би в този Бутонец квартал да има някакви малцинства. Натам ли отива разговора? Не, не знам. Аз не знам къде. Аз първо не знам къде е квартал Бутонец. И ти си жълтопаветник, естествено. Аз ти само правиш жълто... кръгчета около президентството и Витушка. Роден съм на жълтите павета и стоя само по цял ден, не ходя никъде другаде. А, това е цял плакат. На, мисля, че са 13 жени. Има някои снимки, които се повтарят. Които обаче, да, за да, явно за да демонстрират някаква по-голяма маса, всяка от тях се е сложила по 3-4 пъти. Защото един път са една по друга, друг път са по диагонал. Няма някакъв... Добре, да ти в крайна сметка се занимаваш с реклама. Можеш ли да дадеш някакво обяснение за тези явления, които наблюдаваме на екрана? Не мисля, че някой може да даде. Аз, примерно, моето обяснение за това е, че те просто искат да изглеждат, че много повече. Николай Георгиев, солиден опит, стабилно бъдеще, обединени за Кресна. А, тук този защо го бях сложил? Да, защото е независим кандидат. Но пък е подкрепен от ГЕРБ, Български възход, БСП, ВМРО и Левицата. И това е масово смисъл. Мисля, че само ДПС и ПП не са го подкрепили. Не само, абе всички. Той между другото може да си сложи тях, те някакво ще му направят. Няма и той е с 69-ка, за първи път вече виждам и мъж, представящ да този номер. Да, слава богу, нали, че има и мъж. Следващото място е на Антон Хекимян, който в кампанията си е избрал да се боксира с жена и с очила. Виждал ли си някой да се боксира с очила? Цай си. То нещо са маркирали там, подскачали са няколко пъти на поляната. Той, и навихме пет души. Тя е олимпийска шампионка и е в неговата листа, мисля, че не влезе. Зимнина за София. Да. Абе, това от Спаси София. Това кому е нужно? И ми се разсърдиха много, че и лепнах в тази класация. Разсърдиха ли си? Да, Борис Бонев ми се разсърди, защото това било много яко. Еми аз казвам като е много яко, що не влезе в тази класация. Много яко. Те са правили някакво събитие в Панчарево с Иван Звездев и са правили... Не бе, то е супер, ама защо би се сърдил? В смисъл то... Ами защото няма чувство за хумор, за това. Няма. Нямат. Хората по време на кампания, аз ги разбирам, защото те се изнервят, не са си доспали, всекви жълти медии хора ги преследват. Някаква параноя има, те от всякъде ги нападат тия хора. Всеки... Русофили, комунисти, нова сила. Не, виж ги тия тримата. Вяра, род, отечество. Те са също от тая, това ми е любимата нова партия, която се казва Неутрална България. Но също време вътре са русофили и комунисти. Да. Виж името на 102-ката. Този ми е Адаш по две имена. Това е Стефан Попов. Да. Ти представяш ли си това да се случи с мен след 20 години? Можех да му сложа твоето снимка. Хората от протестите. Чуваш, човек. Значи хората от протестите, това в Стара Загора ли беше? Да. Стара Загора, първо те си кръстили, седнали са един път на ресторанта и си казали как си кръстене партията и някой казал величи. И всички са казали жестоко име. Величието, чето, не знам, виждаш, е написано като Y. Ага. Вкарали са някакъв елемент, на някакъв старобългарски елемент. В смисъл хем традиция, хем да хем, не го прочетеш, хем модерно, път. Хем да не го прочетеш, хем да се замислиш. И аз бях казал, че даже тази птица Феникс в началото, като я видях, ако си не предубеден, че ти заприлича на фолк певица с червена рокля, която штрака с пръстия така и се е изпъчила. Кот ми си е трябна, кот ми си е пачко. Няма, тук пак няма ходи име. Ходи го разбери, какво иска ти кажеш този човек. Какъв кот? Какъв кот? Каква мисия? Опа! Граждани за общината. Абе, те към края на класацията са много по-любопитни неща. Тук имаме елемента Коза Ностра. Виж. Човек, ела, който си тежи на мястото. Гласувайте, вие да не гласувам аз. Заповядайте за закриването на предизборната кампания. Амар Гиле. Да. Това обаче, е някоя двойка ли? Амар Гиле, не. Оказва се, че това е сръбски изпълнител, много известен. Кой от двамата? И не е много ясно. И явно с микрофона. Сложили... С микрофона. С микрофона. А, с микрофона. Виж, имаме жокер. Не се ли бие с политическите разбирания на партията Майка за еднополовата любов? Аз не мисля, че това момче, което е било кандидат. Илян Александров е питал изобщо. Хората не питат. Виж, ти в тия 30 дни нямаш време.
трябва да блеснеш с нещо. Шумен седмица. Леле, човек, той е директно като изкаран от републиканската партия някъде в Южните щати. Да, това е като герой от филма Далас. Аз мисля, че го са го спрели. Това, между другото, от БНТ, от участие на него в това е кандидат за кмет на Враца. Да. Ангел Василев. Не знам дали има револвер. Има приличен човек, който има поне два револвера в себе си. Време е за ново начало. Ей, ето. Тук това е като контрапункт на снимката на Доган, че наистина ДПС е път на младите лица. Ага, добре. Борислав Доганов, който участва и е кандидат за общински съветник. Ами не си спомням какво беше любопитното. Любопитното е, че той сигурно е в 10-11 клас. Добре, нека сега да завършим с нещо наистина качествено. Дай да видим следващото. Просто усещам, че идва нещо неизбежно велико. За Витоша и теб. Е, не. Е, това мисля, че може да бъде страхотен, как беше думата, апотеоз на всичко, което видяхме до тук. И така и да завършим. Другото, това наистина е Витоша и това е, мисля, че е Бояна. Мисля, това е най-скъпия квартал в цялата страна. Класик. В който някой решил, че на фона на някакво сметище ще фане там две пръчки и ще опъне един винил на настоящия. Е... Три пъти мисля, че е бил районен кмет на Витоша. Да. И виж олицетворение въобще на цялата държава и на изборите и на всичко е тая снимка. Да, да, да. Цялата кампания можем да я определим точно на нещо подобно. Един плакат сложен на два кола с две гуми долу и отзад на фона, едно сметище. Мизерия. Господин Михайлов, изключително ми беше приятно, че гостувахте. Вие сте един от първите гости на канала Чефо, откакто започвам отново да каня хора, тъй като две години аз писах сценарии и четох всичко, което съм написал предварително, но в един момент малко не издържах и трябваше да започна да каня хора, които да представят своите абсурдни класации с изборни дебили. Затова и открих с теб. Ако искаш, пожелай нещо така на аудиторията. Ами, пожелавам на аудиторията да се кандидатира на следващите избори и да прави все по-абсурдни предложения за техните политически образи, за да мога да ги слагам в една класация, за да мога Чефо да ме покани пак. И защото... то така цикъла се завърти. Така цикъла се завърти. После пак и аз постоянно тук пред 4 години ще идвам при Чефо. Да се вика, аз нямам, аз съм на години. Така иначе още един-два пъти я до крета мя не. Но вие се кандидатирайте и правете абсурдни политически реклами. Много ви моля. Много е забавно. Нищо по-забавно няма от това. И аз така бих препоръчал на хората, които гледат класацията и са от политическата част на аудиторията, нека все пак да подхождат с малко повече чувство за хумор. Ако могат. Да, то се отнася и за ютубърите по принцип, защото и на мен нещо не ми се забавляват. Пък аз така го правя, нали, с... добри намерения, да, генерално. Да, да, аз също, да. Абонирайте се за канала Чефо, цъкнете също една камбанка, те първа, ще се появявам все по-често, защото вече разширихме своя екип и както виждате, снимаме с три камери, два микрофона и понякога малко неловки гости. Но въпреки това, се опитваме. Чао!